почина сенатор Джон Маккейн, бивш затворник от войната във Виетнам и не успял кандидат за президент на Съединените щати. Той се е отишъл от този свят на 81 години за обиколен от съпругата и семейството му съобщиха от неговата канцелария. Маккейн, който е сенатор от Републиканската партия от щата Аризона в продължение на повече от три десетилетия, имаше агресивен мозъчен тумор, който лекарите му откриха през юли 2017 година а през настоящата година не се е появявал в Конгреса. Преди дни, негови близки съобщиха, че Маккейн се е отказал от по-нататъчно лечение. Съобщението от офиса на сенатора гласи: Сенатор Джон Сидни Маккейн III почина в 4 часа и 28 минути на 25 август. С него в последният му час бяха съпругата му Синди и неговото семейство. До смъртта си той служи вярно на Съединените Американски щати в продължение на 60 години. Сърцето ми е разбито. Бях толкова щастлива да изживея това приключение, живеейки 38 години с този невероятен човек, написа съпругата му Синди в Туитър. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп изказа в профила си в социалната мрежа съболезнования на семейството на сенатора. През 1982 г. Джон Маккейн е избран в камерата на представителите, а през 1986 г. в Сената. По много въпроси се придържа към консервативни възгледи, превърженики на финансова реформа, а също така полага усилия за издирване на безследно изчезналите американски войници по време на Виетнамската война. Потомък на фамилия с славни военни традиции, Маккейн оговява Сенатската комисия за въоръжените сили. През 2000-та година не успява да спечели кандидат-президентската номинация на Републиканската партия, но се здобива с нея през 2008. Тогава се явява с подгласник Сара Пейлин и е победен от Барак Обама. Джон Маккейн бе изтъкнат критик на сегашния президент Доналд Тръмп.